Име, което е символ на доверие. Марка, която е създадена за вас. Мощност, иновация, машини, които движат селското стопанство напред. От полетата до фермите, от реколтата до фуражите. Всяка работа, всеки сезон неуморно изхранват света. Прецизност във всеки детайл. Големи или малки, всяка машина има своята роля, а зад всяка машина – хората, които правят разликата. Защото услугата не е просто обещание, тя е наш ангажимент. Експертна поддръжка на една ръка разстояние. Всяка поправка, всеки момент е от значение. Поддържаме машините ви в работно състояние, за да може бизнесът ви да продължи да расте. Винаги една крачка напред, преди да възникнат проблеми. Интелигентна поддръжка, осигурена чрез свързаност, защото времето на работа е от съществено значение. Това е повече от просто машини. Това е обещание. Be Green Yellow.